Днес Европейския парламент прие една изключително важна резолюция. Резолюция важна за нашата съвест и за нашата памет. А тя е резолюцията по отношение на манипулацията и фалшификацията на историята, на нашата обща европейска история от страна на Руската федерация и опитите й да аргументира агресивната й война с тази фалшификация на историята срещу Украйна. Тази резолюция е по инициатива на Европейската народна партия, но подкрепена от почти всички групи в Европейския парламент, както на социалистите, така и на консерваторите, на зелените и на Обнови Европа. В тази резолюция има няколко много важни елемента, а това е, че Европейския съюз и страните членки трябва да инвестират повече в образование, в обективното представяне на историята, да се борят срещу дезинформацията в социалните мрежи. Това е една огромна друга тема. Какво се случва в социалните мрежи и как можем ние да се противопоставяме на тези, които се опитват да представят по фалшив начин историята. Ние виждаме и знаем много добре какво се случва и в Република Северна Македония, че фалшифицирането на историята води до омраза и води до разделение между хората. Друг важен елемент е също така призива за обща забрана на обществени места на символи на национал-социализма, фашизма и съветският болшевишки комунистически режим, както и символите, които са на агресията на сега Руската федерация срещу Русия, срещу Украйна, извинявайте. Това е много важна тема и в българският контекст за това, че на обществени места не трябва да има тоталитарни символи. Резолюцията, пак казвам, е един акт, последователен акт на Европейския парламент, защото той от 2009 година прие няколко резолюции, които призовават за европейска съвест и памет и обяви 23 август ден за обща почет на всички жертви на тоталитарни режими, национал-социалистически, фашистски и комунистически болшевишки режими. Този ден е денят на подписването на злощастния за Европа пакт за ненападение между нацистска Германия и болшевишка Русия, Съветския съюз и секретните протоколи към този пакт, с който се инициира Втората световна война. Тук е много важно с отговорността на Съветския съюз за началото на Втората световна война, което е залегнало и в приетата днес резолюция на Европейския парламент. Искам само да обърна внимание, например, на точка 14 от резолюцията, в която се казва: счита, че опитите на Русия за невярно представяне, преразглеждане и изкривяване на историята подкопават колективната памет и идентичност на Европа като цяло и представляват заплаха за историческата истина, за демократичните ценности и за мира в Европа. Поради това призовава държавите членки да инвестират повече в образованието и научните изследвания, свързани с общата история на Европа и европейската историческа памет, и да подкрепят проекти, които поощряват по-доброто разбиране на въздействието на разделението на Европа по време на студената война, изразяват подкрепата си за изграждането в Брюксел на общоевропейски мемориал за жертвите на тоталитарните режими от 20 век, изразява съжаление относно продължаващото използване в обществените пространства на символи на тоталитарните режими и призовава за забрана в целия Европейски съюз на използването както на нацистските, така и на съветските комунистически символи, а също така и на символите на продължаващата агресия на Русия срещу Украйна. Аз призовавам всеки един да прочете тази резолюция. Тя има огромно отношение към нас, към нашата съвест и към нашата памет и към нашето достоинство. За това съм изключително радостен, че Европейския парламент с такава огромна подкрепа прие днес тази резолюция.